Здравейте всички! Аз съм Foxplay и това е серверът Delta Gaming. Най-накрая го оправиха. Секунда. Ето това тук даже вече е новия спаун. Даже сега където видяхте, че ми пратиха за телепорт, той беше и Боян. Ето къде. Имаме си хом. Ако искате, да ще ви го покажа. Его сервер общо заето. Емо ларповиче. Ларп. Той са ларповиче. Ларп XP. TT. PvP, Shop, SMS, Survival. Workbench. Сега. Тъй както да аз отивам в хом. Да ви покажа. Да ви покажа нашия хом с Боян, както оправиха. Ето го. Това е той. Подяволите. Какво е станало с хома? Как да изляза от спауна да бе было. Имаме си даже лампа. Си. Хоп! Стана тъмно. Това е леглото на Боян. Това е моето. Сега ако успея тук... чакай. Ясно. Ето къде. Ето къде. Това чест празен, той е нов. И сега го сложим това. Ето го. Това с ябълки, храна. Вижте колко много дайманти имаме. Тука. Гледайте тук какво става. Ето доня. Ще се припълни. Какво ми страха това насам там, но са... Да. Сетни си хома тук. Добре. Сет хом. Хом сет. Ето. Така, сега ако искате, даже ще излезна отвънка да и там да го покажа. Его. Той е отвънка, общо взето къщата. Той е място за риболов. Его е той моето място, жорацата. Това ме лава. Его. Там имаме си ферма. Коне имаме с брони, дайманти, голд. Тук прасета и крави имаме. Често да ви кажа, имаме общо взето. Имаме общо взето работи. Тук бълбуци работи, жито, кома. Ендър чест направихме. Тук пак рестон. Ето е Бобо. Его enchantment table. Какво пак иска това? Ще килнаме накрая. Това ми фърля 5 голд. Кой е по-повярва? 5 голд. Не. Това е сервера. Чест да ви кажа. Не знам какво друго мога да ви покажа. Това е изоставен остров. Все още не може да се правят рестове на хома. Коните мисля. Ние го направихме този хом. Той е много далеч от реса. Но преди той
Искам да кажа нещо на Богу. Ето тук, от дъма горе е сигнален. Хора, не знам наистина какво друго да ви покажа. Само с кит старте и ги ларповите. Warp Drop Party, Enchant, Warp End, Warp End Up, Warp XP, Warp Faction, Warp Food, Warp Fall. И го пробва с диамант. Айде, аз малко викам да поязя. Айде, коня, хоп! Хопа! Диконя! Уихи! Ами, добре хора, аз си продължавам си работата в търсенето на неща. Ще пратя IP-то на Delta PvP в описанието на сервера. Така че, ами, това беше от мен. До скоро!